Законът за удължаване на вече удължения бюджет е обнародван в Държавен вестник. С решението, прието от депутатите, се разрешават разходи и трансфери от бюджета в рамките на събраните постъпления и ще действа, докато се приеме нов закон за държавния бюджет за настоящата година. Днес изтича срокът на така наречения удължителен закон за бюджет 2022 и без допълнителното удължаване правителството щеше да може да плаща само пенсии и заплати, а всички останали пари към публичните системи да спрат, както и да не може да се поема нов дълг. Новият кабинет постави приемането на бюджета като свой основен приоритет. А финансовият министър Асен Василев се ангажира в следващите седмици да бъде предложен и гласуван бюджет 2023, в който заложеният дефицит ще е до 3%, без да се увеличават данъци.